Здравейте! Казвам се Соня Трифонова и съм специален педагог. Днес ще говорим за това как психиката ни се справя с негативните ситуации. Когато изпитваме негативни емоции, нашите защитни механизми може да се включат. Какво представляват те? Защитните механизми са несъзнателни психологически реакции. Предотвратяват чувството за безпокойство и ни помагат да не мислим за стресиращите неща и събития. За първи път те са описани от Фройд и за разлика от повечето му концепции, тази е доказана в следващи изследвания. Тя се е превърнала в един от основополагащите аспекти на психотерапията. Първи защитен механизъм е заместването. Той представлява прехвърляне на негативни мисли и чувства към хора или предмети, които представляват по-малка заплаха от тези, които са ги предизвикали. 2. Интелектуализация. Този защитен механизъм ни позволява да не мислим за стресиращата и емоционална страна на събитието, а да се съсредоточим върху интелектуалния компонент. 3. Отрицание. Това е един от най-известните защитни механизми. Той представлява директен отказ от това да признаем, че нещо ни се е случило в миналото или ни се случва в момента. 4. Потискане. Това е опит да предотвратим навлизането на травматичната информация в съзнанието ни. 5. Проекцията. Тя е приписването на собствени негативни чувства или качества на други хора. 6. Рационалност. Това е логичното обяснение на неприемливо поведение или чувство, за да избегнем истинските му причини. 7. Реактивно формиране. То придава на дадено чувство или емоция противоположно значение. По този начин ще опитаме да скрием истинските чувства от нас самите. 8. Регресия. Това е отказът да преодолеем стреса, като се връщаме към поведение, което е характерно за по-ранните етапи на развитието на личността. 9. Съзнателно потискане, което представлява съзнателно и целенасочено изключване на дадена информация от съзнанието ни. 10. Сублимация. Това е трансформацията в по-социално приемлива форма на желанията, които изглеждат грешни и неправилни за човек. Защитните механизми ще ни осигурят момент на облегчение, но в дългосрочен план ще ни нанесат повече вреди. Ето защо, когато се сблъскаме с травматично преживяване, е по-добре да не прибягваме към тях, а да потърсим по-здрави модели за справяне. Ако желаете да научите повече по темата, се свържете с мен.